Deus está te ouvindo. Ja, das ist ja. Да я. Куда я? Это кому дигна? Я люблю по экстриму. Не что и себе. Куда а ты любил? Да. Просто старик снимки. Друг, помню, sem chuva agora. Já que eu vou pegar aqui. Não tô partindo não. Tá. Não vai. Tá acabando isso. Tem ninguém tocou. Esqueci o nosso nome. Видишь, какой год у нас там, да? Да. Есть твоя канал что-то. Есть, все на долгий клавит. Були ми клавита, не що ми за віки, що там. Так, то бездаватого в кайлок. Тільки з мікі на формат, кіно формат. А я так. Не, забій. Кавкади не так хімаш. Я на семки. Колко много пъпки имам по челото. Я дай друго. В сняс. Колко много екстрима, нали? Не, никакви екстрима, защото няма за научно снимане. Само това, я виж колко много работи. Как ще няма? И ти почваш да ги повтаряш вече. Гледай в окото на камерата. Виж какво съм си скучал. Гледай в окото на камерата. Гледай тук в окото на камера. Ти ще излизаш ли? Ме интересува. Това ще го гледат жена Ябрина, когато се смеят. Ще излизаш ли? Дай им към здрасти на жене на Ябр. Кажи им здрасти, ети де. Ай, идва. Здрасти. Здравейте, Женя, Ябре. Мале, че мръсен обектив. Обективчик. Ако няма да излизаш, да заключвам вратата. Чакай да видим какви сте работи. Ти ще ми явиш колко много работи има, какво правиш на шанта, че няма нещо. Правата на шанта. Какво се правиш на шанта? Заключвам. Чакай, бе, лаве, няма ли гледаш филм? Това па за какво е, бе? Баста мицата.
zdravje. Thank you.
Stable
Here at St. Mary's at Lambeth. Now to have stopped here, I'd like to
Time to work the time.
Once again, on our right-hand side, you can see the church of St. Martin's in the village.